Ето новата измама на господин Сотиров. Парите са освоени вече за... Това е в улиците в Гълъбово. Вижте, много добре, новия асфалт както е. Ще ви покажем и документи на разбойника Сотиров и разбойничката. И кметицата на Гълъбово. Кметицата, как казваш? Таско. Кирил Катасков. И разбойничката Кирил Катасков, където са откраднали парите на вече положения асфалт. Ето вижте новия асфалт. Изобщо няма никакъв асфалт, а парите са освоени от Сотиров и от Таскова, Кирил Катасков, разбойниците. Жими, да, от тук е така, виж, виж. Разбойниците. Ето вижте, няма никакъв асфалт, само дупки, а парите са откраднати. Ще ви покажем и документи за разбойниците на госпожа Таскова. Улицата която? Госпожа Таскова и господин Сотиров. Улицата за гробище, която трябваше да бъде асфалтирана миналата година, но парите са изчезнали в джоба на Сотиров и на Таскова, а асфалт няма. Ето новата измама. Една от последните измами на разбойниците и на кметския наместник госпожа Таскова Гълъбово.